Follow ko nga. Hallelujah.
O gece yüklü yola görevliyle yol açmaya uğraştım. Fakat o hankörüme mahcup edileni görmeli. Yanayan cisler vardı başındaki dikenlerde bir taçtı. Gözü yaşlı simalar onun kalbini derinden sarsın. Bütün insanlar, bütün olan.
bekliyoruz. Ve onu çağırıyoruz gelsin ve diyoruz. Amin. Tez gel ya Rab. Amin. Seki diyorut nas. Tirava du çakkı mi gospoda. И всеки ден да живеем с готовност да го срещнем. Това е много важно нещо. И той всеки момент може да пристигне. Всеки момент може да дойде. Утре може да дойде. След един час може да дойде. Трябва да живеем в готовност. Señor, de que no conoce.
Халелуя! Ви обслужиха с хваление тази вечер. Ще представя малкото Зорка. Иска нещо да каже за Бога. Халелуя! Исус възкръсна, със слава и вечно увенчава, за да пеем горе в небесата. Бог да ти благослови. Преди няколко време имаше подобни събирания тук на това място, в които ние всички участвахме като добри самаряни, които може би пожертвахме от финансите си. И това, което вие направихте като жертва, не е била напразна. Но също в днескашния ден бих желал да видите жененето от вашите молитви, които се молихте, които ги представихте пред Бога, и наистина това, което вие изисквахте от Господ, това, за което вие се молихте, за това, което вие постоянствахте, за да можем днескашния ден ние да го видим тук като прослава, за да видим силата и славата на Бога, че тя действа и ще продължава да действа. Бих желал да поканя един мой приятел, Данчо Богданов, и брат в Господа, да свидетелства заради името на Христос. Слава на Бога! Слава на Бога, братя и сестри! Благодаря на Господ, че направи чудо в живота ми. Благодаря на Господ, че един ден след 2 месеца и нещо, преди 2 месеца и нещо, вие бяхте наистина събрани тук. Но не е заради Данчо да вас събере. Всичко направи Бог. Вие хвалихте и издигахте Бога 3 дена. И на 3-я ден сумата беше събрана за моя другар. Благодаря на всички. От малко до голямо благодаря. Защото показахте голяма милост, както и Господ показа огромната си любов към другарят ми. 1 година и 5 месеца другарят ми страдаше. И аз страдах, и семейството ми страдаше, и моите брати и сестри, които идваха от дома, и те страдаха с мене. Но благодаря на Бог, че има вас, които ви даде голяма любов, за да помогнете на моя другар. И аз благодаря много, защото докторите си дигнаха ръцете тук в Сливен и казваха, не му помагат никакви лекарства, нито инжекции, нито системи, нито лекарства. Но Бог не си дигна ръцете, те бяха протегнати върху него. И ето той е жив и здрав, и аз благодаря на моя Спасител. Благодаря на всички, защото Бог направи така, имаше 12 момчета, които се пръснаха по целия квартал, по целия град, бяха пръснати като 12 ученици на Исус. И аз им благодаря и на тях от сърце, защото ако не бяха те събрали тази сума, другарят ми нямаше да стои пред вас и нямаше да има чудо с другарят ми. Благодаря на Бог, че имаше този план, за да сърцето ми да тупти и да хвалям и издигам името му. Благодаря на всички и на всички пастори, защото дарихте с каквото можахте. Благодаря на всички, които се молихте, вярващи и невярващи. Дори децата се молиха и още като го гледат, се обръщат и казват, ето този е, този беше болният. Благодаря от сърце на моя жив Спасител и на вас, и на всички, на целия квартал. Слава да бъде на вечното му име. Амин. Нека Бог да ги благослови. Вярвам, че винаги по всяко време делото Божие няма да бъде свършено. Но ние ще продължаваме за напред да се молим, за напред да устояваме пред Бога. Бог да излее мощно помазание, божно изцеление върху онези, които имат нужда от изцеление.